Здравейте, приятели, аз съм Айхан Фая. Случвало ли ви се да чакате вашият филм или сериал много дълго време, изведнъж той да започне и след час-два да се прекъсне от неизвестен източник, неизвестен човек, неизвестен хакер и даже репортерите и операторите не знаят за какво иде реч и не знаят откъде, как се е появило. Този видеоклип ще е много интересен, малко страшен и малко плашещ. Но съм сигурен, че ще е много интересен и много ще ви хареса. Вие сте навън и нямате батерия. Това не е проблем с новото зарядно. И сте готови. Ползвайте промокод INFIRE за 5% отстъпка. Приятно гледане, приятели! Внимание, внимание! Спешно съобщение. Ако по време на това видео имате неразбираемо прекъсване на екрана, не се притеснявайте. Това не е проблем на вашият компютър, таблет или смартфон. Всички загадъчни и страшни клипове, които съм събрал за вас, могат да повлияят на вашата техника, също наистина да ви оплашат. Бъдете внимателни. Когато по време на излъчване на телешоу внезапно получавате послания от извънземните и това ви кара да се чувствате много неудобно, но представете си, че сте седнали на своето любимо кресло, взели сте сладкиши и сте залетнали за телевизора, чакайки своето предаване и изведнъж получавате страшно предупреждение. Вие не сте слушали, вие ще съжалявате за своите грешки, ние вече сме тук. И няколко странни цифри. По принцип, извънземните много обичат да слагат какви ли не необясними иероглифи и цифри в своите изказвания. Най-вероятно им се изчерпва запаса от думи. 27 април 1986 година, по време на излъчване на филма Сокола и снежен човек по HBO, изведнъж излъчването внезапно бива прекъснато от текстово съобщение от някакъв капитан в полунощ. Съдейки по текста, той е протестирал срещу абонаментната цена на телевизионният канал. Текста е продължавал да се показва на екраните в продължение на 2 минути и половина. Текста е видян веднага от цяла Америка. Това не е било дразнещо и смущаващо за зрителите, а точно обратното. ФБР е започнала разследването на случая и скоро е открила, че въпросният капитан се е оказал електротехникът Джон Макдугъл и той е трябвало да плати глоба от $5000. Хиляди пъти по-скъпо от абонамента за HBO. Изобщо не разбрахте за какво говори, нали? Не се разстройвайте, не сте сами. Това странно видео беше показано на вечерта на 27 ноември 1987 година в Чикаго. Точно в средата на един от епизодите на Доктор Кой, някакъв неизвестен човек се появява с маска на Макс Хедрум и около 2 минути говори непонятни думи. Издавал е странни звуци и след това излъчването на сериалът е продължил. Тази новина веднага е започнала да се разпространява по медии, вестници и предавания, но въпреки това никой не е успял да разбере кой стои зад маската. Най-шокиращото е, че 2 часа преди това той се е появил в друг телевизионен канал и е прекъснал спортните новини на фона на същия метал. В този епизод той изобщо не казва нищо, просто в продължение на 20 секунди се легави и след това изчезва. Много странно. Според легендата, по време на една от вечерните предавания в щата Уайоминг в САЩ, неизвестен хакер прихваща телевизионен сигнал и вмъква видеоклипа си. В същото време в местната болница са постъпвали многобройни оплаквания от пациенти с главоболие, повръщания, неописуем страх. Някои са обвинили видеоклипа за причина, други пък обясниха, че във видеоклипа се използват много ниски честоти. Въпреки че е било отдавна, мистериозното видео продължава да плаши хората и до ден днешен. Много силно да ги плаши. Надявам се, че този видеоклип не го гледате през нощта. Според някои хора това черно-бяло видео е ремейк, направен от онзи тип с маската от предишният клип. А вие оплашихте ли се от кадрите? Долу в коментарите споделете вашето мнение. В края на декември 1989 година сигнала на телевизионен канал в Лос Анджелис е прихванат точно по време на излъчването на Рейган и Буш старши. На екрана изведнъж се появява неизвестен човек с шлем от фолио,
Целта на човека е била да отвори очите на хората за висшестоящите хора, които поробват нашата планета. Но той много силно е нервничал и накрая е успял да се изкаже. Но представете си, ако внезапно видите този човек по средата на вашето любимо предаване. Този глас наистина плаши. Вероятно няма нищо, което да задоволи Anonymous толкова, колкото намесата им по време на предаване на живо в големите канали. Трудно е да се определи дали е щастлив или гневен, защото той е с маска. Гласът се предава чрез специална програма. Dear Fox News, it has come to our attention. Възрастният гост в предаването е силно учуден от чутото от него. Представете си какво е казал. Ако предишните видеоклипове не са ви се сторили прекалено страшни, тогава ето нещо по-стряскащо и страшно. Без маски, каски, шлемове от фолио, а само истински хардкор. По време на пряко излъчване в един мексикански канал е започнало земетресение с магнитуд 7,1 по скалата на Рихтер. Въпреки факта, че е било кошмарен катаклизъм, в резултат на който много хора са пострадали, водещият на кадъра изглежда изненадващо спокоен. Но ако се вслушате, ще чуете странни звуци на задния план. Студиото буквално се е разклащало и след това всичко се е нормализирало. Знаете ли какво всъщност плаши най-много? По време на ефир сирената за въздушна тревога се включва. Това не е мрачен ужас, а горчивата истина. Това е много по-страшно от анонимните или даже от всякакви хора с маски. Первый канал в Русия, подобно на други канали по света, понякога прави почивки след своите излъчвания. Така наречената профилактика. Когато всички зрители вече спят, за да може всички да са доволни през деня, когато се излъчват предавания. Но веднъж по време на такава почивка в ефира се появява много странно видео с огромен брой скрити послания. Така нареченият 25-ти кадър. Съобщението се оказва толкова скрито, че до ден днешен не може да бъде дешифрирано. Они не получили вашего письма. Поставянето на кадри от някаква маза, семейна снимка на някой си и музика, която се възпроизвежда отзад напред, увеличава жестокостта на посланието. Казват, че никой от канала не е коментирал това видео и според легендата все още може да се види тази сцена късно през нощта. Кой помни наизуст числата от сериала Lost? 4, 8, 15, 16, 23 и 42? Забравете, намерих още по-шокиращи числа, които са прекъснали ефира на един от американските канали. Може би това са били руските хакери? 1, 5, 3, 8, 5, 7, 3, 6, 8, 4, 2, 7, 9. Кой въобще може да разбере какъв е този странен набор от числа и даже е оказана някаква страница от неизвестна книга. Ако сред зрителите има хора, които са запознати с тези числа, моля да сподели долу в коментарите. Бих се радвал. Любимите ми клипове са тези, които са заснети на телефон с лоша камера или дори още по-добре, ако се снима екрана на някакво устройство, но няма да търся грешки в кадъра и това не е моята задача. Когато става въпрос за нещо паранормално, забравяш за хубавото качество, а се нуждаеш именно от даденият кадър. Авторът на видеоклипа е решил да заснеме телевизионният екран, когато са предавали някакъв филм и изведнъж филма се прекъсва. Наистина не успях да разбера за какво той е искал да предупреди хората. Тази маска е ползвана по време на заразата от чума. Сериозно, нищо не се чува. Ако се вслушате много внимателно, могат да се чуят някакви звуци. Но те все пак не се разбират. И сега, малко изкуство. Това, което сега виждате на екрана, са кадри от много стар филм, базиран на операта. Кадрите са заснети през 1925 година. Не, тук не става въпрос за актьорско майсторство, а за съвсем друго нещо. На най-интересната част на филма сцената се прекъсва и на екрана се появява странен кадър. На природа,
под звуците на канадският химн и странни надписи в долната част на камерата. Аз съм човек, заклещен съм между два свята. Ще ме спасите ли? Не се страхувайте, че съм човек. Изглежда някой, който има сериозни проблеми, но кадъра остава загадка до днешни дни. Напомням, че опитите за прихващане на сигнали от телевизионните канали е престъпление, следователно ви съветвам да не го правите. Някой от вас имал ли е подобна случка? Ако някой от вас е имал подобна случка, долу в коментарите може да сподели. Аз бях Айханио Фая. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделяне. Ще съм ви много благодарен. Чао, приятели! И до скоро!